Стана ли червен? Стана, Да? Значи снимаш. Вуче ти в момента си като Воло Радев. Чакай да, аз ще снимам. Ти ще стане много готино, да знаеш. Айде. Спи го, за да мога да компресирам да го сложа в 5-6 мегабайта да ти го изпратя. Беше ми го пратиш, бе? Аз ще го компресирам. Айде да направя Айде, бе. цялата компания. Айде, я тук 3 чаши, айде. Компресия ще е под. Как се спира? Ага.